Здравейте! Казвам се доцент доктор Светла Далапчиева и заедно с Центъра за млади таланти сме поели мисия да помогнем за спасяването на нашата земя. Днес ще ви разкажа за няколко лесни начина и лесни стъпки, които може заедно да извървиме, за да й помогнем тя да остане по-чиста и да запазиме растенията и животните, които се срещат на нея. Като замърсяването се случва многократно, естествената среда на животните се разрушава и започваме да говорим за екологична катастрофа, която може да застраши цялата планета. Това със сигурност ни притеснява. Добрата новина е, че всички заедно можем да вземем мерки, за да намалим замърсяването на въздуха, на почвата, на водата, да опазим застрашените животни и растения, да почистим природата, така че земята да остане по-добро място за живеене. Полудяло ли е времето? На земята става все по-горещо. Често слушаме за опустошителни наводнения и природни бедствия. Какво се случва? Климатът се променя, а покачването на температурата наричаме глобално затопляне. Земята е обвита от тънък слой газ, наречен озонов слой. Той действа като филтър, който пропуска светлината, но ни предпазва от най-опасните елементи на слънчевите лъчи. Но сега има голям проблем. Нарича се озонова дупка. Тя е на двата полюса – Арктика и Антарктика. Площта ѝ е над 24 милиона квадратни километра. Как може да помогнем тя да не става по-голяма, а дори обратното, да започне да се смалява? Един от начините е да спреме да използваме спрейове. Замърсяването. Вероятно, когато чуете за замърсяването, си представяте фабрични камъни, комини, които изхвърлят дим, отпадъци във въздуха. Трябва да знаете, че има различни видове замърсяване и че е по силите ни да направим света много по-приятно място за живеене. Да дишаме в Пекин е все едно да изпушиме по 20 цигари дневно. А как може да помогнем? Като примерно, вместо да отидем на училище или на работа с кола или с градския транспорт, използваме колело. Това е един от най-приятните и лесни начини да намалим замърсяването в градската среда. Друг начин е да използваме рециклиране на нашите отпадъци, т.е. да ги изхвърляме в специални предназначени за това кошове за боклук. Слънцето и възобновяемата енергия. Използването на изкопаеми горива, като нефт, въглища или природен газ, изчерпва природните ресурси и води до замърсяване. Има и друго решение – чистата енергия, която е неизчерпаема. Това е енергията на слънцето, енергията на вятъра. Как може да помогнем? Един от най-лесните начини е, като вкъщи използваме енергоспестяващи кружки. Много лесно е нашите стари кружки, които използват много електричество, да бъдат заменени. Още по-лесно е, когато излизаме от стаята си, просто да я загасиме, а не да я оставиме да свети, когато нас там няма. Благодаря ви за вниманието. Може да се присъедините към нас, за да научите още много начини, по които може да помогнем за спасяването на Земята.